Здравейте! В това видео ще покажем стъпка по стъпка как бързо и лесно може да сглобите разпределително табло с широчина 21 модула. Ще започнем с определяне на височината на модулната апаратура и останалите устройства, които ще се монтират на DIN-релси. Какво всъщност е един модул? Един модул обикновено е между 17,5 и 18 мм. В широк е точно 17,8 мм. Един юнит височина обикновено е 44,5 мм, но в широк е разширен до 46 мм, за да се осигури по-прецизна и стабилна инсталация. След това монтираме две странични греди, всяка с височина 21 юнита. Първо се монтират ъгловите монтажни скоби към страничните греди, последвани от DIN-релсите. Това е основата за сглобяването на шасито. За да монтираме 60 мм шинна система, започваме с поставянето на профилните гайки в DIN-релсите. След това монтираме медните шини към шинните държачи. Добавят се и държачи за нулева и земна шина, както и универсални клеми за кабелите. Допълнително заземяване между монтажните релси и заземителната шина осигурява съответствие с защита клас 1. Ако 60 мм шинна система е монтирана твърде високо, нейната позиция може лесно да бъде регулирана на страничната греда. За непрекъснатост на процеса на асемблиране препоръчваме поддържането на склад на монтажни компоненти като DIN-релси, монтажни ъглови планки, лицеви панели и така нататък. Финално така сглобеното шаси се поставя в таблото за открит монтаж, като таблото също се свързва към заземителната шина. Лицевите панели могат да бъдат поръчани както пластмасови, така и метални. С това асемблирането на таблото е готово. Ако имате допълнителни въпроси относно серия Model 2000, може да посетите shrak.bg.